Коялипо. Възможно за Коялипо, финт от Коялипо и удар. Намеса от вратаря на Септември Димитър Шейтанов. Центрира още една ситуация, обаче междувременно пред вратата на Крумовградски. Първо спасяване на Димитър Шейтанов в срещата. Галчев, още едно подаване. Александър Колев с удар на меса от Димитър Шейтанов. Прекалено леко обаче бе изстрела на Александър Колев. Добре блокиран отбранител на Септември. Александър Колев с още един удар. Може би най-доброто изпълнение на деветката на Левски до тук в двубоя. Димитър Шейтанов обаче продължава да трупа и да трупа спасявания на своята сметка. Матиас Фаетон с топката, Полендаков срещу него. Тръгва към аутлинията, Фаетон центрира. Намеса от Димитър Шейтанов и корнер за армейците. Янис, подаване по земя, топката отива към вратата на Септември. Има ли кой да нанесе решаващ удар? Тук претенции за Дуспа. Успя отново да спаси Димитър Шейтанов. Греда. Ето Мирков изчиства само до кръга на Диего Рапов, който пита удар от границата на наказателно поле и този път по-рутина намеса от Димитър Шейтанов. Ето на Мартин Моран. Извеждащо подаване към Патрик Лан. До успял да намери Джуней Дали. Страхотна ситуация. Тънка ситуация, със сигурност тя ще да бъде проверена от видеоасистент арбитрите, ако се беше стигнало до попадение. Страхотно включване в предни позиции на Джуней Дали, който от непосредствена близост не успя да преодолее Димитър Шейтанов. Само се връща към защитата, спасяване на Димитър Шейтанов! Удар на Йоганси, страхотно спасяване на Димитър Шейтанов. На терена, тук ще бъде изпълнителя за ЦСКА, Капинто в случая. След това удар на Джеймс Етоо. Точно изпълнение, но право в ръцете на Димитър Шейтанов. Димитър Шейтанов показва страхотен рефлекс и успява да спаси този удар на бразилеца. Игра за това след малко, защото Александър Колев на добра позиция и още веднъж Димитър Шейтанов. Много известно подаване, което ще бъде настигнато от Арон Исека. Възможно да ЦСКА Коялипо с удар. Много точно изпълнение, отново рутинна намеса от Шейтанов. Панел, на всички Оливер Камден. Удар Оливер Камден, спасяване на Димитър Шейтанов. Подаване към Охене. Удар Карл Охене и за втори път от началото на двубоя Карл Охене е спрял от Димитър Шейтанов. Цунами. Даване на Цунами, възможно за Левски. Александър Колев с удар. Мисович след това и каква намеса от Димитър Шейтанов. Тук стража на Септември запазва преди ето още веднъж повторението на ситуацията преди малко. Блокира и удар на Александър Колев. Изпълнението с десния крак на Мисович и през купа на играчи до голяма степен воден от собствения си инстинкт. Димитър Шейтанов успя да изчисти с десния си крак. Подаването, което поне към момента не е с необходимото качество. Фаетон с едно докосване опита да центрира топката. Отново обаче ръкавиците на Димитър Шейтанов са като магнит за топката. Поредица от двубой. Кристиан Махун опитва късмета си от преки супер. Могат ли гостите да се възползват от първия си корнер в срещата с сигурни действия от Димитър Шейтанов, който веднага потърси опции в предни позиции.
проблем с топка, която отива право в ръцете на Димитър Шейтанов. Митков прави го. Икена, още една изсипана топка. Шейтанов без никакви проблеми ще се придвижи и ще я улови. Зад топката. Даване от Илян Илиев. Добра е намесата от Димитър Шейтанов без особени проблеми за юношата на Левски под рамката на вратата на Септември. Биране в наказателното поле, силно извика Димитър Шейтанов. Номер 13. Лопта право в ръцете на Димитър Шейтанов. На терена. Илян Илиев с подаване. Това е той отклонява топката. Няма там обаче негов съотборник, който да играе с нея. Отново комфортна, рутинна намеса за Димитър Шейтанов. Александър Колев опита да пресира Димитър Шейтанов. Много Всичко изглежда, че Септември успя да надгради до този момент през пролета, спрямо показаното през първата част от шампионата и по-конкретно от началните няколко седмици, тъй като вероятно много от вас си спомнят как този отбор беше закотвен на дъното след 6 изиграни кръга, в които бяха Септември Ботев. За Шейтанов трябва да внимава вратаря на Септември Кристиян Нулачуков. Намираме се в минутите от двобоя, в които отборът на Септември допуска най-често попадение в своята врата. по-рутинна намеса от Димитър Шейтанов. Доста работа се отваря за 25-годишния страж на Септември още в началните минути на срещата. Шейтанов търси и намира Мойпара. Върбанов се центрира. Ето го неговото подаване и топката е в мрежата на Локомотив Пловдив за втори път. А голмайстор е Борислав Върбанов. Вратата на някой не се стигна. Фурие спечели първата топка. Галин Иванов с подаване отново за Бертан Фурие. Удар на Фурие. Гол за Септември. Шейтанов от началото на двобоя. Мисля на Владимир Николов, спасяване на Шейтанов. Още веднъж Димитър Шейтанов показва защо е един от изборите на Илян Илиев в националния отбор. Отчитаме пропуск на Владимир Николов. Или по-скоро брилянтно спасяване от страна на Димитър Шейтанов. Тук ми инструкциите на Мартин Великов към Димитър Шейтанов. Димитър Борислав Цонев се засилва удар на Цонев и Димитър Шейтанов спасява. След това добавка от страна Чинон се отвори още едно спасяване на Шейтанов. Вратарят на Септември остава своите съотборници в двобоя. Трябва да усети удара ъгъла, който ще изпълни Борислав Цонев. Интересна истината. Цонев не изпълни най-добрата дуспа в своята кариера. Една топка. Шейтанов успя да спаси. Септември.
Стамаев срещу Шейтанов. Удар на Стамаев и Шейтанов спасява. Въпреки травмата, която Лео отдавна получи Димитър Шейтанов.